минути играл, на скайпа се рефрешна явно и ми даде че вие сте такова. И ми даде, че мога да се присъединя отново към груповата дискусия. Една опашка, самостоятелна опашка, не на играч му уби. И не му даде фраг. Правилно. Окей. Ланко, глеждай се нагоре. Става плазъм, брате, той като ме бутне, аз не мога да стана и той пак не пуска. Ти е гадно, два пъти се хилнах. Копелен се нещастно, не успя да ме убиеш. Айде при смарта. Брате, те гранати ме убиват, разбираш, че ги ползвам, за да зашеметя някой просто. За тебе! Някой го фана. Тебе ли фанаха, бе? Мене ме фанаха, да. И ти ми каза за тебе и... Еми да, то беше зад Shadow хищник, аз просто го видях как като тенка е такова и веднага... Още един! Ляво. Не ме целете. Уау, тук някаква офанзива ни направих, обаче Epic Defense се усподя. Къде? Има го някъде, да. Горе! Над тези. Седи точно над това. Дадам да го избием, моля с диска преди нас да ни е избил. Къде е толкова хубаво, бе? Го е! Би му майка. Добре, го биха ни всички. Всичко е точно. Аз още не съм се разписал с фраг, много съм дал за на себе си. Зад мене! Готово, Ванка. Долу. Долу! Отдясно, отляво е тук. Някъде подскача гъта. Его е. Решелец от дясно. Падна! Много зашемети. Още един! Не. Много е трупно. Хищник. Бегай! Ти лута си, брате, бах ти масив офенсивно ме вкара. Чакай, ти ли си? Да.
Верно ли няма да умреш от гранатата, бе? Остана, бе? Да, съм иначе. Лузери. И горе като ми се качи на тази тъпня. На тези туби като ми се качат отгоре не мога да ги стрелям с смарт. Не го ли убих, бе? А да, ще ли беше в далечината? Да, някакъв хищник се качва нагоре. Ще ти се не знае диска, бе, значи. Качвам се. Аз съм долу с дискмен. Къде ме хвърля това? И пак избяга копалето. Хищник? Къде? Ти лучно си върде, се насра просто с тези плазми. Това трябва да го убием. Принципно да. На рампата ли? Верно ли, бе? Не, това не е някаква машина, човек. Къде е това? Не, вече не може да се скрие. Тук после някой изима гранатата, минава преди мене. Не, има бъг в играта, не ти ги очите. На тебе! Къде е черепчето? Къде е черепчето? Тук има хищник. Пришелете. Някъде над нас. Черепа идва при нас, човек. Горе! Айде, умри. Ето, зад нас! Би му майката, бе. Ванка ти килна и мене, и оня... Аз имах ревенж да му правя, човек. Нищо, добре. Важно, че го килна толкова. Фана ме долу, убийте го! Аз нямам пари. Тоест не пари, а оръжие. Ох! Как ги изядоха всичките тези гранати, двамата? Браво, това клипче е много добро.
място. Нищо. Аз съм